Сте готови да затворите очи, да отпуснете брадичката надолу. Хубаво издължаваме гърба и поемаме дълбоко дъх през носа. И ще отворим устата, издишвайки шумно. Още веднъж дишаме дълбоко през носа. И издишаме през устата. И последен път вдишаме дълбоко през носа. Задържаме на върха. И бавно издишваме. Давайки си пространството да превключим от всичко, което до сега сме правили, мислили, чувствали. Към всичко, което е в момента. И усещаме пространството, когато вдишваме. Всеки нов дъх е вдъхновение, нови идеи. Искаме да пътуваме, да обикаляме, да научаваме нови неща. Но за това е нужно първо да се свържем с дъха си. Усещаме таза върху стола, върху който сме седнали, или стъпалата към земята. Усещаме качеството на земята да ни притегля, да ни дава подкрепа във всяко едно начинание. И все още наблюдаваме дъха и се подготвяме ментално за едно виртуално пътешествие из София. Града, в който живеем, а дали всъщност го познаваме толкова добре? И още едно дълбоко вдишване. И издишваме изцяло. Добавно ще стъплим дланите една в друга. И ще ги поставим върху очите, слагайки виртуалните очила. И когато сме готови, може бавно-бавно да отворим очи и да се върнем в нашата групичка от пътешественици. И оставам думата на Асен, който отиде в другата стая, да представи седянката. Здравейте на всички! Надявам се, че ме чувате добре. Скълъпих тук микрофоните. Сега ще споделя моя скрин, като днес се занимавах. Исках да направя някаква нова презентация. И секунда. Супер. Добре, добър вечер официално. Тези, които ни знаят и не знаят, ние сме Вълканик. Начин на живот за пътешественици. И като такива в днешно време искаме да запазим този наш дух и да го поддържаме жив. Затова искам да ви кажем на две на три, кои сме ние, започна от себе си. Аз съм Асен Величков, съосновател на Вълканик. Обичам да казвам за себе си, че съм предприемач, тъй като от последните три години се занимаваме с Вълканик на пълно работно време. Също така обичам да казвам, че съм мечтател, пътешественик и сърфист. Сега ще дам думата на Лаура, тя да каже някои думи за себе си. Ами, ти много добре беше почнал. Аз съм мечтателка, учеща се сърфистка, но по-скоро не ми се получава. С основател на Вълканик. Много обичам природата, много обичам да си говорим с нови хора, да се запознаваме, да обменяме енергия и съм mindfulness йога преподавател. Супер. Накратко, през последните години все се стремим и да поддържаме един дух на пътешественици, да развиваме този пътешественик в себе си. И така в последно време ми се кристализираха едни пет балкански ценности, които днес така ги нарекох. И те по-скоро са нашите основни цели
и ценности, към които се стремим и към които мечтаем да вървим. И на първо място поставих това е общността от хора с отворено съзнание, с които имаме възможност да контактуваме, да се срещаме и да общуваме ежедневно. Също така, за да поддържаме този откривателски дух в нас, много обичам да казвам колко е важно да поддържаме връзката за себе си и с природата жива. Затова и в нашите преживявания елемента на предизвикателствата е доста силно откроен, защото след всяко едно предизвикателство идват много ценни уроци. И не на последно място да се забавляваме. Това е една... Да, това е доста важно за нас. И така, в този момент с цялото разпространение, нали, на тази пандемия, COVID-19, нашите преживявания за този момент са канцелирани и затова решихме да се насочиме към нещо дигитално, нещо онлайн, което може да поддържаме този дух, да се срещаме с хора, да общуваме, и така стигнахме до заключението, че това ще е тази дигитална седянка, която от днес искаме да я обявим, да е просто всяка сряда, постоянно да имаме включване от 20 часа на живо. Всеки път ще имаме гост, пътешественик, и след което ще имаме запис, който в момента правим, и ще е наличен в YouTube каналът ни, който създадохме от вчера. И искам да дам думата на Виктор Топалов, но преди да я дам на него, ще я дам на Лаура, тъй като тя ще ни представи кой е той. Добре, аз с две думи. Днеска се замислих от кога се познаваме с Виктор и всъщност са си едни 3-4 години. Виктор всъщност е учил в едно училище с сестра ми. Така разбрах от сестра ми за първи път за теб в Френската. И тя каза, бе, тук един мой съученик от гимназията прави туруме на София, виж го. И тогава ги видях и ми прозвуча така доста интересно, но, нали, естествено София съм живяла цял живот в нея, какво ще разглеждам. Не ми е хрумна въобще да направя тези турове. Но пък тогава работехме с едни групи американци и за тях решихме, че ще е много добра идея. Различно от безплатния тур на София, защото е много по-лично и всъщност много по-различна информация се дава. Може би беше преди една година, когато така повече се опознахме. Тогава снимахме с едно предаване Тренди и направихме един епизод с Виктор само за София. И направихме една разходка, първата разходка, която всъщност присъединихме. И имахме честа да ни е индивидуална, само за нас, по улица Оборище. Искам да ви кажа, че работила съм в Сердика, имаше един кол-център в един период от живота ми и минавах по улица Оборище, сигурно съм минавала по 300 пъти за този период. Има неща, които въобще не ми бяха направили впечатление. И тази разходка с Виктор, все едно минах по тази улица за първи път. Толкова много интересна информация. Той като енциклопедия, всичко, което беше научил, такива истории ни разказа. Наистина, аз се влюбих в този район на София, си представям какво би било, ако отираме с него и с другите места, където води групи. Накратко, Виктор е предприемач, той е, освен че знае супер много неща за София и може да ви накара да се влюбите в града, той попива информация супер бързо, наскоро направи също и страничка, която се казва Железопътник, започна да обикаля различни градове на България и да ги представя по много интересен и готин начин. Това беше преди карантината, разбира се. Но основател на Бухемска София, основател на Постъпките на и на какво ли още не, на Железопътник. Оставам го обаче сам да се представи, защото имам риск малко да замажа нещата. Но съм супер щастлива, че Виктор е тук, защото ако има един човек, който може ви каже къде се е хранил Иван Вазов или къде е живял босът на Чучуна в София, това е той.
Много, много благодаря за всички думи. Лаура, наистина беше повече от въобще най-смелите ми представи някой да ме опише. Благодаря ти много. За себе си това, което може би е по-лесно за запомнене, което може би е важно за слушателите и за тези, с които в момента се виждаме всъщност, е, че работя като екскурзовод и само като екскурзовод почти 4 години вече и смея да твърдя, че съм един от малкото хора, които правят това единствено и само. Тоест, аз не го правя като хобби, ми го правя като работа, което ме вдъхновява да създавам нови неща, които да предлагам и да представям на моите последователи в моите страници. Така че наистина за мен това е единствената ми работа и хубавото в случая обаче, че успях да намеря професия, която да комбинира в себе си хем това, което мога най-добре, хем това, което най-много харесвам. И в свободното си време не търся начин, в който да правя нещо различно, ми напротив, в свободното си време ходя по книжарниците и се снабдявам с книги, които нямам, именно за да мога да предоставя нещо по-интересно на хората, които последват на мои обиколки. Така че се оказва, че аз свободно време или нямам свободно време, или през цялото време, или през цялото време пък ми е свободно. Това са двата варианта, защото правя едно и също и по време на работа, и извън нея. Така че аз естествено много се радвам, че се обърнахте към мен за това събитие, защото смятам, че наистина мога да помогна на хората да почувстват малко по-добре, да успеят да намерят начин да се почувстват като туристи в собствения си град, за това всъщност да обичат място, на което се намират и как аз лично започнах да обичам града, какви бяха първите неща, които направих, за да го направя и всъщност естествено си поговорим и за София. Само забравих да кажа, ако междувременно някой има някакви въпроси или иска да сподели нещо, винаги може да се включвате. Не се притеснявайте и по време на разговора да се включвате. Ние му измислихме да го направим в интервю вариант, като първият ми въпрос към Виктор е какво те запали да споделяш историята на София с българи и чуженци? Първоначално това, което ме запали да работя с чуженци, беше по-скоро от нужда, защото започнах работата си, тъй като старата ми работа, която беше браснар в семейна браснарница, затворихме семейната браснарница и се наложи да търся нова работа. И докато бях на морето, пуснах едно CV за работа като екскурзовод, те взеха, че ме приеха, това беше 2016-та и тогава не познавах много добре родния си град, но все пак бях карал един малък курс в училище за екскурзоводи и си казах, че знам достатъчно. Представете си просто колко съм бил ненаясно с себе си. Смятах, че знам достатъчно, за да водя обиколки. И всъщност причината да продължа да правя това и да съм още по-добър в тази професия беше това, че срещнах една много голяма подкрепа от хората, които бяха на моите групи, т.е. моите туристи винаги казваха много добре се получава, много ти е добър английски. Аз начало работех само с чуженци. Така че ако не бях видял тази подкрепа от страна на туристите, може би нямаше да продължа да го правя, защото за мен беше нещо преходно. Т.е. аз тогава исках да се занимавам с съвсем различно нещо. Все още бях в университета, учих право и наистина екскурсоводството беше по-скоро като запълване на една дупка, докато намеря нещо по-добро за правене, но благодарение на туристите и на моите гости разбрах, че може би това е професията, с която трябва да се занимавам и просто реших да не спирам да я правя. Пък кога направих смяната от чужденци към българи, това беше може би преди вече почти една година, беше лятото миналата година, когато всъщност забелязах, че има нужда от някой, който знае нещата, които аз знам и може да ги представя по интересен начин, защото софиянците стават, т.е. жителите на София стават все повече, има много млади хора, които виждам, че имат интерес, започнаха и да излизат книги за Стара София на пазара и си казах, че аз това, което знам, не е нужно да го държа само за чужденците, особено при положение, че чужденците много рядко искат да знаят в толкова големи детайли историята, в каквито биха искали да знаят местните. Така че с мой приятел създадохме първата такава страница, която беше за българи, която се казваше Постъпките. Постъпките в момента продължава, но аз вече не съм част от Постъпките и все пак това беше първият път, в който решихме да направим нещо за българи, като пуснахме една тематична обиколка на тема Иван Вазов. Аз това също от много време съм си го мислил, но се оказа, че обиколката има хора, които биха искали да видят.
И оттам решихме да пуснем почти за седмични обиколки, тематични обиколки за българи, за българи. Интересното беше, че предоставихме за първ път възможност да, да участват в фри турове, такива, които са в, в чужбина, под формата на Pay What You Want. Т.е. в края на обиколката те участват с дарения към организацията, което преди се правеше само с чужденци. Ние решихме да го представим и на българи. И всъщност се оказа, че българите доста бързо свикват с тази идея. Много от тях вече бяха пътували достатъчно, за да знаят какво представлява. И беше изключително лесно. Беше приятно за нас, защото говорим народния си език, беше приятно, защото после с тези хора може да завържем контакти, виждаме се по улиците. И се оказа, че това е не само един добър пазар, ами за мен лично е много по-добър пазар и се чувствам, че наистина допринасям повече за опознаването на София, имайки предвид, че на мои обиколки са минали повече от 500 човека със сигурност българи. Говорим за различни хора. Да не говорим, че имам хора, които са идвали на повече от една, две, три, пет мои обиколки. Така че това са едни 500 човека повече, които по някакъв начин, надявам се, да са се запалили в това да опознават своя град. Добре, може ли само да питам, понеже ти ми каза, че нали, би искал да ни кажеш за малко повече за Стара София и какво се отразило да. С Млада София. Имаше някоя снимка от този период, която би могла... Да, подготвил съм всъщност, замислих се кои са моите любими снимки, след сега всеки момент ще ви направя, ще споделя екрана си, за да ви покажа, може би, първата снимка, която най-много ме запали за история на София. Само секунда, за да видя. Ето, сега ще ви позволя да видите фотос. Виждате ли това, което аз виждам в момента? Да. Това е мнението ли? Не, сега ще ви кажа какво е това. Това е снимката, която първо искам да кажа, че сайта Стара София е сайт, който препоръчвам на всички. Това е сайта, който наистина ми даря най-много информация от това, което знам. Та на тази снимка, която видях в сайта Стара София, си казах как може това да е моя град. Може би е малко трудно за някой да се ориентира, други може би вече се ориентираха. И писателската кафена. Точно така. Ето тук, горе в дясно. Мишката, вижда ли се? Да. Може да направим квиз такъв и да пускаме балканки. Може. Ето това тук наистина е военния клуб. Това е бившото писателско кафене, което ми е любимото място. Може би след време ще кажа и за него. А това тук е дупката на градинката Кристал. Вау. Всъщност, тази дупка, която много хора познават много добре и са седяли тук на дървото във ъгъла, много хора смятат, че това е дупка от бомбардировките. Всъщност, тази дупка е започната като строеж за Народна библиотека, която тогава се намирала на улица Раковски. Трябвало е да се направи нова сграда. Искали се да направят тук, започват ремонт, но 1914 заварва строежа и естествено той е прекратен заради започването на Първата световна. И този изкуп, който толкова дълго време стои, след години, това вече е след края на войната, 4 години той е бил събирал вода, събирал растения, букуци и така нататък и затова са намерили ново място за построяване на Народната библиотека, тази, която ви казах на Раковски, която също след това изчезва. Така че тази снимка ми даде да разбера, че всъщност аз не познавам въобще своя град. Парка на Кристал е парк, който всички, които живеят в София, младите хора посещават много редовно. А това е булевард Цар Освободител, който виждаме тук. Това е Раковска и ъгъла на Раковски Цар Освободител изглеждал по този начин. Е, лично мен това много ме запали. Казах си, щом като така изглеждала София, представям си колко още много интересни неща има за научаване. Така че това смятам, че е снимката, която ме запали и показва наистина колко различен град е бил София. А това коя година е? Това е след, може би, 20-те години вече, след като тук е трябвало да започне да се работи. Поне така смея да твърда, че са 20-те години, защото виждам, нали, тук вече изградени сгради, даже може би по-късно, имайки предвид, че тази сграда вече е завършена. Даже може би 30-те години. А Руската църква няма тогава? Руската църква се намира зад тази кооперация, която виждаме, зад кооперацията на ъгъла и до сградата на два етажа, която в момента ви посочвам. Просто в момента не се вижда от тази сграда. Моля? Но е съществувала. Руската църква си съществува. Тя е завършена точно преди началото на Първата световна война. Военния клуб също е съществувал. Той от малко по-рано вече има жълти павета, които просто не се виждат в момента. Така че това... Да, моля? Сградата същата ли, която е в ъгъла? Да, това е кооперация, казва се Шавуков. Кооперация Шавуков се казва и тя продължава да съществува, може да се види и в момента. Нъгъла през соци имала една руска книжарница, много известна. А пък тази сграда, това е наистина любимата ми сграда. Просто реших да споделя и кое е любимото място в София. Смятам, че именно този ъгъл,
защото на този ъгъл се намирала тази сграда и когато аз започнах да правя моите обиколки, когато започнах да се уча на история на София, разбрах, че на това място се намирала въпросната сграда, която виждате тук. Тя е на два етажа и на първия етаж се намирало писателското кафене, в което са се събирали всичките 90% от прочутите български артисти, фотографи, политици и така нататък. И, за съжаление, тази сграда е разрушена през 70-те години и в момента на нейно място има парк. И всъщност интересното за нея и за това място беше, че много хора познават много добре центъра, разхождат се много често, даже много често са седяли в този парк, без да знаят, че на това място се е намирало единственото писателско кафене в София. Никое друго не е било дори близко по слава до това, което се вижда тук на снимката. И на това място наистина са седяли на съседни маси Елин Пелин, Елисавета Багряна, Йордан Йовков, Пейо Яворов, Димчо Дебелянов. Пейо Яворов? Пейо Яворов също, да. Наистина голяма част от тези артисти. Иван Вазов е малко по-спорен, защото в някои източници се казва, че Иван Вазов е казвал, аз няма какво да си говоря с тези хора, те са ми много под нивото. И той е ходил само в кафене България, което е доста по-скъпо. Това всъщност е сладкарница, макар че му казваме кафене, писателското кафене, това е било само сладкарница и алкохол не се е продавал. Продавало се е само кафе, чай и сладкиши. И много често хората, посетителите не са разполагали със средства, за да си платят сметката. Ти имал един келнер бай Коста, се казва. Той е спасителя на голяма част от поетите, защото им е давал на вересия захапване и запиване бай Коста. Много е интересен. Благодарение на него ние може да биваме някои от произведенията, които в момента четем в учебниците по литература. Защото той им е давал нещо за ядене, когато те още не са си били получили хонорарите. Това е една сграда, наистина много интересна. Аз малко исках да ви покажа и две, според мен, доста добри карти, ако сега е добър момент да го направя. Да, ще да. Ги покажа набързо. Добре. Ще бъде интересно, според мен, защото, говоряки се за Стара София, според мен е добре да се разбере колко много се е променил града. Първата карта, която ще ви покажа, е от годината на освобождението. Нея ще погледнем набързо. Надявам се всички да виждате добре. Ето ви София по времето на освобождението. Интересно ми е, хората, които слушат и имат включени микрофони, могат ли да предположат какво е населението на София, когато България става свободна държава? Около 100 хиляди. 100 хиляди? Не е 100 хиляди. Аз мисля, че е под дори 50 хиляди души. Под 50, да, обаче още доста под 50. Георги, ти си? Залагам на 20. Не, по-малко от 20. Аз съм сигурен, че Георги иска да каже отговор, обаче не е да направя. Аз казах 30 вече, ама ако бях чул отговора, по-рано ще да съм го казал вече. Мисля, че 10. Малко повече от 10. Около 11 800 са жителите на София, по-малко от 12 000 души живеят в столицата. Тя още не е столица тогава, но по-малко от 12 000, от които населението е горе-долу подобно. Около 1/4 от населението е евреи, половината близо към 3/4 са българи и има по-малко от 1000 турци и цигани. Така че населението е предимно българско с доста евреи и много малко турци и цигани. Това е населението на София. Тези 11 500 души по-късно се превръщат в 100 пъти повече. В момента населението на София, ако го сметнем, че е около 1 200 000, това са 100 пъти повече души, отколкото когато София е станала свободна. Така че е много спорно да се казва кой е кореняк, защото тези кореняци, които са живяли на тази карта, те са наистина са много малко на брой. Да показах ви тази карта, за да видите как изглежда от града. На тази карта, къде спада Орлов мост точно? Орлов мост? Да. Сега ще покажа. Ето тук имаме Цар Освободител. Да. Булевар Цар Освободител. Значи, ето тук долу се намира рекичката, а само че тук да скрия малко. Ето това е реката. Съответно, Орлов трябва да се пада тук. Да. Супер. Той не е даже... Няма мост. Той е малко по-късно е... Да, в крайна сметка тогава София нищо си няма, да? Моля? Това е въобще извън София. Така е, така е. Сега ще ви покажа малко по-добре. Трезвам, че квартали се казват махали. Да, махали са и даже ето центъра на София е бил махалата Баня Баши, разбира се. Той в момента това е центъра на София, макар че не е географския. Всъщност, знаете ли географския център на София къде е? Света София? Шишман, там към Радисън.
Близо е до Света София, близо е до Шишман, обаче то си има една сграда, която е географския център, една конструкция. До Александър Невски. До Александър Невски, всъщност това е една жълта кула, която се намира зад военния клуб. Тази жълта куличка, която е до продавачите на антики, една жълта куличка, тя е всъщност точката, от която се измерва всяко разстояние в София. Това е географският център, но тук си е винаги бил центъра на живота около Баня Баши и около Света Неделя. Обаче наистина загледайте се тези улички, какви са малки като артерии, като и това цяла София, аз много обичам да казвам, че ми прилича на сърце, защото формата е една такава подобна. Да, и виждаме тук основните неща. Имаме някои от сградите, които продължават да съществуват, но сега искам да ви покажа, даже е така ще направим, за да ги сравним. Аз си представям 12 000 човека всеки път, като излезеш на разходка и виждаш познати. Виждаш толкова. Ами да, така е. Между другото, в първия парк на София, който е парка пред Народния театър, когато е отворен за хората, се казва, че за 15 минути на разходка виждаш един и същ човек около 50 пъти. Ето, това пък е карта на София. Малко по-късно, сега ще ви я покажа. Това е 1924-та и приблизително това са 50 години. Вижте София, само да видя как да разделя момент, за да ви покажа двете. Така. Да. И аз още се уча. Windows бутона и L и после Windows и... Не. Windows бутона и налево и надясно. Да, и аз така опитах. Ще си го взема автоматично. Опитах с Windows-а, ама нещо ми отваря някакви други... Имам едно въпрос, че понеже тук виждам на втората карта, че Орлов мост всъщност е наъгъл на Княжеската градина, не би ли следвало реката да е била пренасочена така, че да минава покрай Княжеската и на другата снимка? Момент, само да отворя. Така, гледаме коя карта? 1924-та ли? Старата. Ами, да, не би ли трябвало Орлов мост да се намира точно наъгъла на Княжеската градинка, която на тази карта е точно наъгъла на Цар Освободител. Тоест, да, пред Конака, всъщност. Пред Конака, тази градинка, всъщност се казва Александровска градина или Градската градина. Може би говорите... Това е Градската градина, окей. Okay. Това тук е... Тук започва Борисовата... тук започва Борисовата градина. И вижте, аз ще ви кажа по какво се ориентирам. Тук, което виждате, че пише военно училище, на това място е строен военния клуб. Съответно, някъде тук излиза парламента. Съответно, някъде тук излиза университета. Yes. И смея да твърдя, че Орлов мост се пада някъде тук. Окей. И ето тук, само секунда, искам да ви покажа, за да я доближа и тази карта. Показвам я всъщност, за да видите не само сградата, но вижте картата, колко е красива. Погледнете с какви детайли. И тук са описани всичките основни забележителности на София от 24-та година. Та, ето колко се е променил града. Няма и следа от тези криволичещи улици, които видяхме на предишната карта. Това е само за 50 години, хора. Само за 50 години. Разберете, София е столица на 140 години и се е превърнала от това, което видяхме на първата снимка, до това. Това е преди... А самата карта, която виждаме в момента, е от преди 100 години. Wow. И самият център, който виждате тук, е запазен в голямата си част, абсолютно истински. Интересното е, че в началото ще се върна на тази карта, защото по-скоро си говорим за по-старата София, тази София. Интересно, че тогава, когато е направена тази карта, наистина софиянците не са разполагали с много познания относно градоустройство и чертежи. Затова, естествено, може само да предполагаме, че града е изглеждал по този начин. Но ако се загледаме в стари снимки на София, наистина от годините след освобождението, ще видите, че няма нито една улица, която наистина заслужава да я наречем улица. Всичките са сокаци, както е думата за стара криволичеща турска улица. Всичките са едни такива шосета, посипани с скал. И за това има един много известен човек, казва се Константин Иречек. Константин Иречек е този Иречек, за който Алеко Константинов казва, че Бай Ганьо му гостува. Константин Иречек е чех, който идва в България, за да работи. И той казва, че София е като Венеция на Балканите, заради калните улици, които се превръщат в реки след големи дъждове. Та Константин Иречек, между другото, малко по-късно е поканен за преподавател в Софийския университет. И в музея на Софийския университет ми показаха оригинала на едно писмо, с което той отказва да става преподавател, защото според него в българския университет трябва да има само български учители, за да може те да учат българите на истинско българско самосъзнание, а не да им се внася отвън знание и мнение.
Така че тази София се изправя пред най-големите си трудности, когато трябва да се превърне в град. И за целта, поне за радост, в София идват много чужденци, сред които е и въпросния Иречък, но много чехи, предимно чехи, идват австрийци, идват белгийци, които наистина се захващат с това да разчертаят града и да построят в него основните забележителности, основните административни сгради. Естествено, започва се от конака, без който не може, тъй като България е монархия. Но всички останали сгради, строени през първите почти 20 години от историята на София, са построени от чужденци. Затова, ако трябва да сме честни, София не е запазила и 1% от това, което е била в миналото. Сградите, които съществуват преди освобождението, са трите сгради бивши джамии и още не повече от 5 сгради останали от времето или на Римската империя, или от Средновековието, или от турско време. Така че наистина София е един чисто нов град. За съжаление, нямаме стар град, какъвто има Пловдив, нямаме запазни възрожденски къщи, нито една. И за това всъщност това има и плюсове и минуси. Всъщност, защо София е избрана за столица? Защото е, както аз обичам да казвам, поле за развитие. София е поле, сградите са направени от дърво и от кирпич. Съответно, е много лесно да събориш тези сгради. Не е необходимо да събаряш дворци или какви ли, или някакви по-сериозни сгради. Напротив, плащаш една малка сума на собственика, бута сградата и строиш както искаш, както ти душа желая. Заради това и целият център на София е направен толкова красив и изглежда толкова добре, защото просто е изринат целият стар град. Нищо не е останало, за да може в момента да се дивим на снимки от стара София от началото на 20 век, например. Това са условия, на които Велико Търново, например, не е отговарял. Не можеш да отидеш в Велико Търново и да почнеш да строиш както ти искаш, защото в Велико Търново има стари сгради, с които трябва да се съобразиш. Също така Велико Търново е град на баир, докато София няма баир. Баирът ти е на Александър Невски. Просто оставяш Александър Невски на мира и си строиш в целия център както си искаш. И това подпомага наистина развитието на София в доста висока степен. Много от старите църкви са съборени, за съжаление. Това е нещо интересно, че по време на турското робство в София, поне на мен не ми е ясно да са били събаряни църкви, но след освобождението това се случва. Най-вече по времето на кмета Димитър Петков, който разрушава близо 10 важни средновековни църкви, за да може да отвори булеварди, за да може да направи хубав булевард Цар Освободител, за да направи булевард Дондуков, за да направи булевард Мария Луиза. Всичко това е на цената на стари сгради. Много хора са се опитвали да защитат тези църкви с живота си, но в крайна сметка Димитър Петков бил непреклонен и града се превръща в европейски много бързо, но на цената на цялото минало на София. Останали са 2 сгради от Римската империя и 5 от турско време. Това е. Също тези сгради, които са останали. А от кое време? От турско време ли? И всъщност и от римско време. От римско време са останали църквата Свети Георги, останала също така църквата Света София, доста силно, бих казал, разрушена. Тя е почти изцяло възстановена. Свети Георги пък е абсолютно запазена. Това е най-старата сграда в България. Тя е построена през 4 век. Свети Георги, извинявай, не мога. Свети Георги е ротондата, която се намира зад хотел Шератон, зад президентството. Ротондата е една от най-старите действащи църкви в целия свят. Строена е в началото на 4 век, най-вероятно по времето на император Константин, и никога не е разрушавана до своя покрив. Това е не просто рядкост, това е изключително рядко за целия свят. Толкова стара църква в Европа може да се намери на още няколко места, но за разлика от, например, ако беше в Рим тази църква, опашката нямаше да може въобще да преброим, защото тя е запазена в автентичния си вид и вътре има стенописи от последните повече от 1000 години, от различни периоди. 5 различни периода стенописи има в една обикновена църква с вход свободен в центъра на София. Иначе сгради, които са останали от времето на турската власт, това са действащата джамия Бания Баши, която виждаме и тук. В момент само ще използвам картата. Това е Бания Баши. Виктор, извинявай за Свети Георги. Да? Само да те питам, това е мястото, където се смята, че е гроба на Васил Левски, нали? За Васил Левски се смята, че се намира в двора на църквата Света Петка Самарджийска, която е църквата на метростанция Сердика, а Свети Георги, църквата, сега ще отворя другата. Зад президентството, да. Ротондата се казва, да. Света Петка, не обичам да говоря за нея, защото това е църквата, за която всички продължаваме да казваме не знам. Аз работих в музея доста, 2 години работих в музея на София и просто така и не разбрах. Никой не може да каже със сигурност колко е стара църквата Света Петка Самарджийска, така че не обичам да говоря за нея. Но за сметка на това пък обичам да говоря за Свети Георги.
Да ви покажа, тук се намира тази сграда, на която пише музей, всъщност е бившата Буюк джамия. А Буюк джамия означава голямата джамия, е била най-голямата джамия в София. Това е днешния археологически музей. И последната сграда е черната джамия, която днес наричаме църквата Свети Седмочисленици. Тя е ремонтирана жестоко, почти нищо не е останало от нея, за да може да се превърне в църква. Wow. Това са трите сгради на бивши джамии. Освен това, моля? После ще питам. Продължим. Освен това, в квартал Княжево се намира гробницата на Бали Ефенди, който е един високо поставен турчин. Там се намира гробницата му, а в двора на една православна църква, точно по шосето на Княжево, преди последната спирка, вляво има една църква. Зад тази църква се намира гробницата на Бали Ефенди, която е една от най-непознатите останки, една от най-непознатите сгради останки от турско време, за която много малко хора знаят. Също така разполагаме с останките от турски казарми. Те се намират тук. Може би сте ги виждали зад военния клуб. Има едно такова отухли направено. И пише, близко до тази килия е бил държан Васил Левски. Наистина най-вероятно е така, защото тук са били турските казарми, където е била килията на Левски, от която отива в тази посока, за да бъде обесен в този район. Така че това също е от турско време. Добре, значи искаш да кажеш, че сега е да тръгнем да се разхождаме из стара София. Всъщност това, което виждаме, ще бъде само нова София. Няма понятие като стара София. Ами толкова стара не, аз за това обичам да казвам, че стара София започва с освобождението. Аз съм правил, проведох две обиколки, които се казваха София преди освобождението, но в повечето случаи трябваше да използвам останки. Трябваше да използвам останки, за да разкажа история. Искам да ви кажа, например, една любопитна история на едно дърво, което всеки един от вас може да види. Това е най-наситеното от история дърво в цяла София. Ето тук в този район, само да си го представя, по-скоро тук в този район, зад джамията, в момента, може би знаете, се намира, ето тук се намира музея на София, бившата централна минерална баня. Тук се намират чешмите. Ето тук имаме един голям паркинг, който всъщност се намира до едни римски останки пред сградата на геодезията Да, ето тук имаме един голям паркинг. До този паркинг имаме едно дърво и това дърво се казва черницата на Левски. Черницата на Левски е едно дърво, което е единствения жив свидетел на Мановия хан, който се намира от тук в този район. В този Манов хан е идвал Васил Левски, това е доказано и се смята, че на това дърво си е връзвал коня. Така че една от интересните спирки, които не са в нито един пътеводител, са черницата на Левски, едно дърво на стотици години, на което наистина смятаме, че си е връзвал коня Левски. Самия хан е разрушен. А разрушен е през 70-те години и било останало много малко от него. Така че, за съжаление, и на Мановия хан не може да се наслаждаваме днешно време, но поне на дървото можем. Само да кажа последната... На дървото? Да, има снимка, но трябва да я потърся. Сега ще ви я покажа. През това време да ви кажа за последната сграда, която е въобще конструкция от турско време, е така наречената Римска стена. Тя всъщност е турска стена. Това е останка от Меджит. Това е едно място, от което се тръгва към Йерусалим, например, към Светите земи. И тази стена, на която казваме Римската стена, всъщност е турска стена, така че тя също е от османско време. Ето я черницата. Аха! Това е черницата на Левски. Отзад, ето тук се намира Мановия хан. Той който за 1870 година съществува, така ли? Той съществува преди това, даже не знам дали някой е снимал. Ето тук има малък спор, защото според повечето хора не е на 650 години. Прекалено старо изглежда. Тук имаше една друга дата, около 200 години или нещо подобно. Ето тук пише черница и долу разказват за това, че на нея си е връзвал дървото Васил Левски. Това е една от малкото спирки, за която малко хора наистина знаят и са останки от София преди освобождението. Буквално се броят на пръстите на двете ръце. И това е най-старата София. Нали, останките от римските останки на Ларгото, да, разбира се, но не са истински, не са истинското нещо, разбирате. Така че наистина стара София, започваме да говорим при освобождението, за съжаление. Имам въпрос. Струва ми се, че така най-голямо впечатление ми прави улица Лабинска. Тя в каква степен се е запазила? Ами така като гледаме, Лабинска се е запазила доста, защото Княжеското шосе е днешния булевар Цар Борис III приблизително. Mm-hmm. Така че Лабинска си съществува. Почти по същия начин минава.
даже в доста голяма част се е запазила, само че естествено е преправена. Това е популярна улица в миналото и всъщност е една от първите улици, на които ние даваме име след освобождението, защото Алабин е първия губернатор на София. Нещо като кмет, още преди София да има кмет, София има губернатор. Това е през 78 година. И Пьотър Алабин, руснака, е първия губернатор на София и ние кръщаваме улица на него, разбира се. Така че тук се намира в момента съдебната палата и реално това си е Алабин. Нали, на 90% това си е Алабин. Това е булевард Витоша, което се спуска надолу. Имало е река, която минава през Витушка и завива към, преди Солунска завива към, ето виждате ли, завива към Славейков. Това е Славейков. Кафене Баши Махала. Тук се намира площад Славейков. Моля? Да, река, да, река. Ето идва от тук, така наречената Крива река. Даже в момента в София един много хубав квартал, който се намира тук, се казва Кривата река. Той се казва Кривата река, защото през него е минавала Кривата река. Тя прави така, завива по Солунска и се спуска към площадта Славейков. От тук минава през... Кривата река се казва. Това е квартала срещу Пирогов. Тоест, Пенчо Славейков ти е границата и булевард Цар Борис, булевард, мисля, че е Тотлебен. Мисля, че още е Тотлебен, докато стигне Гешов. Така че между Тотлебен и Пенчо Славейков, района там се казва Кривата река. Това е един от най-хубавите квартали на София, наистина. Добре. Малко хора го познават, да? Аз понеже съм израснала в София, но наистина никога съм се интересувала от историята на София. Честно да си призная, наистина абсолютно нищо не знам. Каквото знам, го знам от тебе и от едно посещение в, в музея, в църквата Музей Света София, всъщност, до земето. Да. Какво би посъветвал, нали, някой като мен, който, примерно, нали, аз съм пътешественик, по принцип обикалям света, но не знам къде да започна, ако трябва да пътешествам и София. Откъде да... Казвам си този ден, днеска ще обикалям, искам малко повече да се вдъхновя за града, в който живея. Да. Сега ще кажа за София, мога да кажа за сигурност какви биха били добрите стъпки. За другите градове мога само да предположа. Но първото нещо, което аз лично бих направил, когато казваме туризъм в собствения си град, никога не е срамно човек да си вземе една туристическа карта или да си вземе един туристически пътеводител, за да види аджеба какво гледат туристите, като дойдат в този град. А такива пътеводители и карти се дават безплатно във всеки туристически информационен център. Дори да вземете една обикновена карта, в дясно са изписани винаги почти 10-те най-популярни обекти. Ами, първо започнете като турист, и после започнете да опознавате като местен, защото иначе рискувате да започнете, според мен, с грешна информация. Аз се радвам, че не се допитах до мои приятели, когато започнах, ами директно се допитах до книгите, защото иначе кой знае с каква информация щях да започна. Лично на мен най-голямо впечатление, когато започнах, ми направи една книга, която аз, нали, в момента всеки чете книги, защото стоим вкъщи и нямаме много какво да правим. Добрата новина е, че тази книга може да се намери в интернет безплатно. Това е една от моите тайни, които споделям в момента. Книгата е на авторът Драган Тенев. Драган Тенев. И книгата се казва всъщност Аз и 300 000 на София между двете световни войни. Тази книга се намира безплатно, тя е разделена на статики, така че много бързо се чете в сайта omda.bg. Аз и 300 000 на София между двете световни войни наистина може да ви даде една добра представа за това колко романтична е била София преди около 100 години. Дали тя ме накара... Може да споръте линк след това в някъде? За... Да, после направо ще снемем цялата информация от събитието с всичките връзки, които са за Виктор. И добре. Ще публикуваме в ивента, а също така и в YouTube ивента, който ще бъде качен. Ще има връзки и линкове към всичко това. Добре, мога. На информация. Също така, искам да кажа на всеки, който е в София, да чете блогът и да гледа сайта на Стара София, защото Виктор от Стара София прави това от повече от 10 години и просто там може да намерите толкова много информация. Аз продължавам да намирам нови неща, когато влизам в този сайт. Аз всеки ден чета за Стара София. Така че сайта Стара София препоръчвам изключително много за всеки, който иска да започне. А иначе нещо друго, което е вече за наистина хората, които искат да опознаят своя град, е да се насочат към регионалната си библиотека. В повечето регионални библиотеки, включително и в София, столична библиотека, разполагат с отдел краезнание. Отдел краезнание пък предоставя информация наистина за историята на мястото, на което се намирате.
В някои градове това би било по-трудно да намерите книги, които разказват историята на вашия град, но в София със сигурност това е лесно. Повечето големи български градове също разполагат с хубави библиотеки, защото особено по времето на соца книги са се печатали адски много и то именно на тема история. Така че всеки един човек, който живее в България в един град с малко с някаква библиотека, ще намери достатъчно информация. В София е изключително лесно. София картата с столична библиотека струва 5 лева. И може да четете колкото време искате. За 5 лева може да се здобиете с толкова много знания, че просто е трудно да се повярва. И последното нещо, което според мен е добра идея за всеки, който иска да научи повече за собствения си град, е да не игнорира наистина съседите си, възрастните хора най-вече, защото много често те имат да кажат неща, които ги няма дори в книгите. Аз лично така попаднах на една жена, която е бивша преподавателка в университета, в медицинския университет, преподавателка по фармация, докато един ден се разхождах и снимаха плочата на Елисавета Багряна на улица Нов и Трилски. Една жена, възрастна жена, видях, че идва към прозорец и си казах, сега сигурно ще ми кажат, не дейте тук да снимате, ще почне да ми се кара. Но всъщност тя ми каза, искате ли да ви кажа за Елисавета Багряна? Тя ми беше съседка. Аз казах, да, моля. И стоях и слушах как разказва за Елисавета Багряна, за нейния син, за това какво са яли като са се виждали, каква е била тя като човек, колко е впечатлена от сина и за това кога е живял там, къде е ходила, къде са сядали. И това се случи просто защото вместо да избягам, когато видях тази баба, която идва към прозореца, просто останах, за да видя какво има да ми каже. Така че особено ако живеете в центъра на София, ако видите някъде възрастни хора, които са в настроение да говорят, отделете им пък половин един час, няма да е чак толкова голяма загуба, дори нищо да не ви кажат, а със сигурност ще се почувстват те добре, а евентуално може и да научите някаква интересна история за Елисавета Багряна. Така че възрастните хора, библиотеките и туристическите информационни центрове и вече някои други подбрани книжки могат да... Аз лично така съм се научил и мога да ви кажа смело, че ми трябваха 3 години и половина, за да попадна на най-ценната книга за София. Секунда. За да попадна на най-ценната книга за София, която имам. Тя изглежда ето така. И на нея пише за трупа на София. О, аз я взех от библиотеката, да. Фотокопия си намерих. Да, за трупа на София на Кирил Христов се оказа, че е най-интересната книга за Стара София, която някога съм чел, но за да стигна до нея, трябваше да прочета десетки други книги, за да разбера, че има една, която ми казва толкова много, че просто всички други книги станаха като една мъгла. Просто трябва да се чете много. И хубавото е, че информацията в момента прелива. Виждате колко много Facebook страници има, включително моята, виждате какви хубави събития като това се правят, което е отворено за всички. Така че, както казва и Виктор, спаси София, човека, който е с отворени очи, има много какво да види. Виктора, може само да попитам, понеже ти много добре разказваш истории, като се разходихме из Оборище, ни разказа поне 20 истории за хората в този район, някои от които доста пикантни. Можеш ли в момента да споделиш някоя смешна история? Ами дайте да помислим тогава, коя е любопитна. Може нещо, което не е истина, нали се пък е 1 април? Да, вярно е, да. Ето това е нещо, което всеки един екскурзовод си позволява да прави. Аз много рядко си позволявам да казвам нещо, което не е така, просто защото душа не ми дава. Аз съм човек на фактите, но ще се опитам да ви кажа. Може би няма да е много смешно, но все пак искам да ви кажа нещо, което малко хора знаят, че на улица Шипка, тя е паралелна на улица Оборище, се намира дома на едно семейство, за което всички ние знаем, но не знаем, че са живяли в София. Това е семейството на Ботев, т.е. това са майката на Ботев, Иванка Ботева и неговия брат Кирил. Семейството на жената, която е родила Христо Ботев и брата на Христо Ботев са живяли в центъра на София. Къщата им се намира срещу 38 училище, диагонално от къщата на Георги Фингов, а всъщност Георги Фингов е и архитекта на къщата на семейство Ботеви, защото той също е от Калофер. И всъщност те по калоферска линия са решили той да направи тяхната къща, а той е един от най-големите български архитекти. Та той прави една такава къща на жената, която ражда Христо Ботев и тя живее в центъра на София. За мен това лично е голяма изненада. Не мога да го скрия. И също така за същия район мога да споделя също интересни истории всъщност за
един район, който аз обичам да казвам чешкия район, защото там се намира чехословашкия клуб, което е най-стария ресторант в цяла София. А малко хора знаят, че най-стария ресторант, действащ в София, е ресторанта на чешкия клуб или чехословашкия клуб, както все още му името, макар че да няма вече Чехословакия. Той се казва Чехословашки клуб и ресторанта действа от 1924 година. Значи след 4 години ресторанта ще стане на 100 години. Той и е с 2 години... Моля? Може да се отиде в момента, не в момента, но може да се отиде нормално да седе там. Разбира се, аз там си празнувах завършването в университета. Когато завърших в Софийския, когато ни дароха дипломите, всички ходеха в Рафи, аз реших да отида в най-стария ресторант в София, типично за мен. Така че отидох в чешкия клуб, за обяд е супер, много го препоръчвам. Вътре си е както е било преди 100 години, т.е. столовете са същите, а бара е същия, все едно сте в чешки бар. Така че наистина много го препоръчвам. Вкусна е храната, не е много скъпа и се намира най-хубавото място в София. Един друг ресторант, за който много хора казва, че е най-стария, това е под Липите. Той не е най-стария, той е 2 години по-нов от чешкия клуб и след 6 години става на 100. Така че, ако искате да се върнете във времето, отивате в чешкия клуб и с книгата на Драган Тенев, според мен това е най-добрият начин, особено ако имате предвид, че Драган Тенев е живял в този квартал. Той е роден на улица Шипка. Какво да си поръчаме, като отидаме там? Аз съм чувал, че там са много хубав, че там е много хубава скарата, но аз лично винаги, когато ходя там, си взимам чешка гозба. Те на обяд винаги предлагат, примерно, свинско с зеле и кнедли. Аз винаги си взимам това. Каквото имат в обедното меню и е чешко, това правя. Цената е около 7 лева, но да ви кажа просто самия факт, че подкрепяте най-стария ресторант в София, не е за подсняване, при това не говорим за 17 лева. Говорим за 7 лева за една огромна манджа с вкусни меса, сос и готини хлебчета. Аз по-добро така, от това. Това направо, Виктор. Вярах в момента, че ти казвам. А, Викторе, понеже минахме през Стара София, имаш ли снимка от Нова София, нещо, което на теб много ти харесва като място? Колко нова? Аз много нова не харесвам. Харесвам така средно нова София. До 89-та са снимките, които аз лично харесвам. Само момент ще спра екрана, за да мога да намеря някоя снимка, защото не знам колко време точно ще я търся. Само да видя как да от шерна. Това ми е малко трудно. А, отгоре пише. Аха, да, стоп шер. Добре. И ми трябва 30 секунди, за да ви покажа някоя интересна снимка. Да, междувременно другите, ако някой си сети, ако има някакъв въпрос към Виктор за този момент или иска нещо да сподели, което ме направи впечатление, може да се включи. Мене лично Виктор ми е като радио, мога да го слушам по цял ден. Наистина, начинът, по който разказваш историята, е доста увлекателен. Много, много благодаря. Аз съм много... Ако има въпроси, ще съм повече от щастлив. Честно ви казвам. Аз имам въпрос. Да, слушам. Какво те накара да го направиш сайта? Страницата? Да. Сайта Стара София не е мой, той е на Виктор Михайлов, който го поддържа от 10 години. Аз използвам сайта като ресурс. Той не е мой, той си е на Виктор. Виктор си се захванал с него. Аз имам друга страница, която се казва Бухемска София. И тя не съм я направил, защото просто смятам, че има много интересни неща, които да кажа на хората. И просто реших, че най-добрият начин е през Фейсбук. Затова направих и самата страница. А страницата е в Фейса. Бухемска София, да, това е моята основна страница, в която споделям интересни факти, включително с няколко души, които пишат за страницата, отново специалисти по Стара София. Пишем такива интересни неща, за да... защото за сега поне има Да, справя бърз шер, докато говори. Това му е страницата на Виктор. Бухемска София. Така съм точно на нея. Да. И това му е така, между другото, бях много впечатлен. Направи тази дигитална обиколка, кварталът на писателите, която в момента, мисля, че беше направил, да, лендинг пейдж, ти ми я изпрати. Mm-hmm. И е с такава възможност, която може да я закупите онлайн. И е с символична цена от 5 евро. Аз я имам и в момента нямам търпение да си освобода малко време да стигна и до нея, често казано. Да, аз реших да направя такава обиколка именно по време, в което не мога да се разхождам из центъра. Това е най-нормалното. Направих такава PDF обиколка, която е с продължителност 28 страници и разказва за квартала на писателите, който е лично, според мен, най-успешната ми обиколка.
Има доста посетители тази страница, т.е. тази обиколка, и реших да подбера най-добрите истории, като ги поставя на едно място. И така всеки може да прочете, дори да не може да излезе от вкъщи. Пък вече като се поправи времето, естествено най-нормалното би било някой със същата книжка да излезе по улицата и да започне да обикаля. Мисля, че набелязах си една снимка, която ще ви покажа. Тя не е от много... не е баш новата история, за която си говорим, но според мен ще бъде интересно, за да ви кажа защо на мен ми е интересна. А сега ще споделя отново ето фото. С този път споделям само този екран. Знаете ли кое е това събитие? Някои от вас са били в... Точно така, да. Точно това е, това е. Разрушаването на мавзолея. Отзад се намира сградата на Народния театър. Тук се намира сградата на Гендович. А това всъщност е мавзолея, снимано, доколкото разбирам, от сградата на архива. И оттам е направен кадъра. Това е снимка от 99-та година, когато е съборен мавзолея, и това е едно много интересно събитие, според мен, от гледна точка на историята. Аз тогава съм бил вече роден, аз съм роден 94-та година, бил съм на 5, но естествено това е буквално е минало покрай мен, аз не съм знаел още какво се случва тогава. Но аз си го спомням мавзолея. А разрушаването му спомняш ли си го? И аз го помня, дори аз го помня разрушаването по телевизията, го гледах тогава, да е първият много успешен опит с история. Да, да, да. Е, това е всъщност. Да, интересното на разрушаването лично за мен е, че една такава сграда, която е направена на изключително важно място, това е било в двора на царския дворец. Нали, когато идва социализма през Втората световна война, те разрушават оградата на царския дворец, отварят го един вид към хората, правят го достъпен за всеки, използва се като министерски съвет и така нататък. Това пространство още през 1946 се използва като терен за пропаганда, за да се пропагандира републиката, защото е имало референдум на тема дали България трябва да бъде република, който е спечелен с 99% или нещо подобно. Естествено, нали, 1946 година референдумите са спечелени с 99% в полза на републиката. Та, на мястото на този мавзолей е била сложена една гипсова статуя, която се казва Републиката, и е с една жена, която, нали, точно е така, седи срещу дворец, един вид като контра на монархията, да бъде републиката. И 1949 година, когато умира Георги Димитров, за 6 дни се построява тази конструкция, която виждате тук на снимката. Тялото му е представено там и стои до 90-та година, когато е изнесено, доколкото знаме, препогребно. Някой казва, че е било кремирано, това вече не знам. И сградата стои ей така. Аз съм попарал на интересни снимки как тя е използвана като декор за опера, използвано е като скейт парк, използвано е за графити, използвано е за различни събития. И в един момент се казва: нека разрушим тази сграда и да остане на нейно място нищо. И наистина разрушава сградата на мавзолея, и лека по лека, поне през последните 3 години, откакто аз се занимавам с туризъм, все по-популярна става идеята за музей на комунизма. И те викат: къде да го сложим този музей? И естествено няма къде да се сложи, защото няма подходяща сграда. То музея на София не е в сграда за музей, Националния исторически музей не е в сграда за музей. В интерес на истината, единствената сграда в София, която е построена за музей, е природонаучния музей. Всички други сгради са рециклирани. Така че имаме възможност в момента да построим сграда за музей на комунизма, и след като с такъв кеф сме разрушили мавзолея, в момента се чудим как да превърнем мазето му в галерия. Това показва според мен за това как се взимат едни решения и после се чудиме, абе, дали не може нещо по-добро да се направи с тази сграда. Та затова ми е интересен кадъра, за това как ние се опитваме да изтрием историята и после се опитваме да я възродим, обаче не можем, защото не е истинското нещо. Това е много типично за времето на соца, когато на власт идват комунистите. Те пък голяма част от красотата на царска София я премахват. Същото прави и демокрацията, когато приключва комунизма. Същото става и България, когато премахва османска София, разрушава всичко. Вижте ли как разрушаваме и после се чудим и викаме: къде е миналото на София? Много ми напомни всъщност за нас хората какво правим понякога. Нещо не ни харесва, искаме да го махнем, искаме да се разкара оттам, а всъщност не виждаме, че може пък да ни служи за нещо и може да има причина да е там. И така... Аз съм напълно съгласен. Аз предлагам да направим един кръг, всеки да каже как се чувства, какво се взима от този разговор, ако има някакъв, може би не зададен въпрос. Като предлагам да го направим последния начин, всеки да каже и след това да подаде на някой друг, като назове името.
Да, аз се чувствам много вдъхновена и си взимам точно тази идея, която току-що споделих, че ето как разрушаваме и си мислим, че за да създадем новото, трябва да почнем от нула. А всъщност много често имаме абсолютно всичко на лице, за да започнем да създаваме сега, а не когато нещо стане, може би, в бъдеще и така. Дам думата на Мария. Okay, благодаря. Първо, аз много неща мога да кажа, но ще се опитам да бъда кратка. Първо, поздравление за страхотния ивент, страхотна презентация и страхотна инициатива. Много неща за София не знаех и ми беше много интересно да видя картите, които показа. Накрая ми стана много още по-интересно, когато почнахме да говорим за комунизма. Общо взето, това е една тема табу, която най-вероятно сте запознати в училище, не ни учат много за това, нали? Малко ни карат да, така, да я понамразваме тази тема, но дори на мен, като българин, не знам много неща за този период. И когато научавам такива, ми става все по-интересно и по-интересно. Също така е много интересно и за чужденците, когато идват в България. Много се интересуват от, нали, комунистическата част от нашата история. Един въпрос имам. Какво мислиш за музей на социалистическото изкуство? Аз съм ходила няколко пъти там със студенти. Интересна концепция, но както много музеи... Не много, но да. Повечето музеи малко скучно представяне, може би. Не са толкова активни, за съжаление. Но според мен представят една доста, нали, интересна част. Аз смятам, че е абсолютно задължително да има такъв музей, но единственото нещо, което ми е чудно, е защо има на изкуството, но не и на самия период. Mm-hmm. И защо това се смята за толкова трудна тема, при положение, че са минали 31 години. За 31 години смятам, че бихме били готови да направим нещо такова, но явно не сме. Иначе музея на социалистическото изкуство представя за мен страшно интересни експонати. За мен всяка част от историята е интересна. Смятам също така нещо, което може да се направи за един от малкото българи, които са прочути в голяма част от света, било с добро или лошо, вече всеки решава, е Георги Димитров, а неговата къща продължава да стои в центъра на София. До нея е изграден политехническия музей, но къщата, в която е живял Георги Димитров, в момента стои празна. Ето едно място, което също може да се използва като музей. Но не, защото е Георги Димитров и не може да се говори за Георги Димитров. Така че очевидно може да говорим за статуи, защото не са хора, ами са статуи, но не може да говорим за хора, защото те са лоши. Трудно ми е да преценя. Аз смятам, че е голям минус на музея на социалистическото изкуство, че е много далеч, но смятам, че е един от музеите, който чужденците посещават повече от българите. Не съм запознат с статистиката, но смятам, че това е така, защото българите като цяло казват, аз съм го живял това. Какво да го гледам? Какво да го гледам Ленин, като съм го гледал 20 години в центъра? Той няма как да го гледа от 20, но 15 години го е гледал в центъра на София. Какво ще ходи да го гледа, па и пари да му искат за това? Като цяло, ходенето на българите в музея е много интересно нещо, защото аз не ви казах, аз работих в музея на София 2 години. Искам да ви кажа, че на национални празници се струпват, ама хиляди хора ходят в музей, а иначе като им кажеш 2 лева, те са така и... Толкова ли па ми се ходи? И чакат само на такова. Според мен местните трябва да започнат да ходят поне поведнъж в музеите в своя град. Защото ето ги къде са. Повечето музеи дори са безплатни първи, втори, трети, четвъртък. Няма значение. Винаги има по един ден в седмицата, който 90% от музеите са безплатни. Ето това е още едно нещо, което ние можем да направим, за да подкрепим тази култура, защото ако музеите не виждат полза от тяхното съществуване, как да намират мотивация? Нали? Аз ако на мен не ми идват хора на туровете, как да продължавам да ги правя? Разбира. Същото според мен и с музеите. Колкото знам, ще почва да става дума за музей на социалистическия периода, да бузлуча паметника, доста... Щял да бъде доста добър по принцип претендент предвид цялата му история. Аз лично съм бил на мястото и впечатляващо ме е показано. Не е свързано с София, но пак е доста интересно. Аз мога да кажа, че не съм бил позвуч, да? Добре, понеже Мария беше... Мария, на кой подаваш? Еми, давам на Тео, че той почна да говори. Тео, добре, кажи как се чувстваш, какво си взимаш от този разговор? Чувствам се добре, както винаги ми е интересно, винаги когато става дума за Стара София, както и когато Виктор говори, доста интересни неща научаваме. Едно от
може би интересните неща от Неска, които научиха за черницата на Лески. Сигурно искам да отида да видя това дърво, самото място. Според мен това може би е най-стария един свидетел в София на нещата, които се случвали като цяло. Един от, да. Да. И от тях поне, така че искам да посетя също места, примерно ротондата. Танцувал съм там на руините на ротондата, да, но не съм влизал в самата църква да я видя и всъщност това е пропуск. Трябва да отида да го направя. И като цяло, нали, повече това за музеите, което каза и така нататък, има много ресурси в София, които може да използвам. Аз скоро си взех за библиотека за столичната карта, малко преди да стане пандемия. Даже успях, преди да ги затворя тотално, да взема точно тази книгата, която е, нали, София в руини. Точно на предния ден, нали, на 12 отидох да взема две книги там в последния момент. Така, стиблих с тях, така че винаги има интересни неща, които мога да се науча да се вира, да се раз... Аз почнах също по подобен начин, може би на Виктор, просто снимки. Първо снимки от соцпирода ми бяха интересни, точно Стара София, после пък снимки от Царска, така и от снимките почвах да чета статии, от статиите така, пък почвах да се разхождам из София, да си правя някакви... Примерно ще влезе в тази сграда, ще влезе в оная сграда, абсолютно рандом, почтеше в университета или в еди къде си. Много сгради има, в които ги подминаваме, пък никога не влизам в тях и доста интересно. Тео, може ли кажеш кой друг да говори? Давам думата на Асен. Аз, преди всичко искам да кажа много голямо еха. Виктор за пореден път направо ми... Преобърна цялото съзнание, фантазиите и всичко за София. Много съм впечатлен за черницата, както и Тео каза. Нямам търпение да отида в този район и да я видя, тъй като имам чувство, че не съм и обръщал внимание, а доста съм се размотавал там. Също така нямам търпение да посетя този чешки клуб и да тества. Да, наистина, аз си го записах даже. Да, чешка гозба. Да, това със сигурност е от нещата, които ще изтъкнем после в информацията, която ще дадем. И... не знам, вече... Много се накефих. Както всеки път ми е изключително приятно и мога много да слушам, да гледам. Още по-приятно е, нали, когато имаме възможност да се разхождаме из Софийските улици и да ти слушам историите, но сега успя да ме изпратиш просто на улиците и какво е било и някакси се размечтах, фантазирах си. Беше много яко. Аз трябва да посоча някой. Нелката ми е следващата. Чувате ли ме? Да. Беше много приятно и се пренесах, докато те слушах във времето си, представях как върва по тези улички и ми стана толкова мило и приятно. Отделно историята не ми е толкова силна страна и ще ми бъде още по-интересно, ако присъствам на този твой тур и ако кажеш кога се състоят и къде може да те срещнем. И предполагам, ще бъде още по-вълнуващо срещата. Така е. Супер, Нелка, ще посочиш и някой. Не разбрах кога имаш такива, обявяваш ли ги на страничката? Да, Дара, всичко обявявам само на страницата на Бухемска София. За момент аз щях да имам една невероятна обиколка на 25-ти с едно момиче на тема Яворов след залез слънце. Щяхме да разкажем за живота на Яворов и за годините му в София, но за съжаление нямаше как да я проведем. Така че очаквам, когато при първия удобен момент, в който вече са позволени тези масови събирания да се провеждат такива обиколки, за момента правя само виртуални. Те са, много често пускам лайфове, обаче ги обявявам от днес за днес. Правя ги на моята страница и по-скоро споделям екрана и започвам да показвам снимки и да ги коментирам с... Не е толкова... Ето, примерно, това, което аз мога да кажа, че това с камерите и с микрофоните е супер. Просто
Аз до сега не съм правил такъв лайф и не съм получавал и толкова навременни въпроси, защото винаги са със забавяне и ти гледаш, търсиш коментари. Това е много по-хубав начин, така че може би така следва да направя една обиколка, която отново да е със поделен екран. Да е със поделен екран, за да може да покаже някои интересни снимки и все пак да имам и този контакт, който в момента имаме с вас. Така че за момента само виртуални, като позволят, ще съм първия, който ще направи обиколка в София. Аз съм сигурен, аз ги обявявам от днес за след 3 дни и винаги се получава готино. Супер. Много се съмнявам. Мога ли да се намеса аз? Таня? Да. Нелка, да. На кой подаваш думата? Посочи жената, която сега казва. Таня. Да. Ами, на мен ми беше много интересно, защото все пак това е моя роден град. В центъра съм израснала. Къщата, в която съм живяла, моят дядо е строен на 27-ма година и това е местността Кюлюците. Телевски, Панайот Волов, надолу, да. Между Чаталджа и Стара планина. И така центъра, пак ми бяха местата любими за разходка, старите сгради, които бяха в бароко стил, много всичко, много красиво, много... Така, естествено, духът се загуби, ма няма никакво значение. Харесаха ми картите, двете карти, нали, на най-стара София, но тя не си била едно село, някакви скупни риби, които нали, няма за какво да съжалявате, че от османското нещо е останало. Това не е било град като Куприщица, като Панагюрище, с вихарите, търговци и така нататък. Но много... Аз всъщност очаквах и се радвам, че каза, че след това ще правиш точно такива, харесват и този начин. Аз всъщност очаквах, че ще показваш снимки, ще разказваш и ще чакам за напред, това ми хареса, че това предвиждаш по този начин. Аз мисля, че така ще се случат сега събитията, но пък сега се запознахме и ми беше много интересно и много приятно. И ми харесва, че всъщност осъзнавам, аз съм всъщност ваш родител. Нали, аз съм представител на вашите майки и бащи. И някак си много сме ви длъжни в това да разкажем нашето време, нашата история, точно 70-80-те години, какво беше София, как беше София. Между другото, аз като видях, нали, така, пак си припомних разрушение мавзолей, аз като ученици беше ми много страшно, бях във втори клас, когато задължително ни заведеха да гледаме мумията на... Ма да, бе, знаете ли какво? Кошмари после. Аз не съм виждала умрял човек. Така, чувала съм само. И ти седиш една опашка и влизаш в някакви тунели осветено. Вътре стоят гвардейци. В тунелите седат гвардейци. Нали? Осветени призрачни светлини. И вървиш... той е в център, в някаква зала. В център е сложен саркофаг, където свети под лицето лампа и по пълна тишина някакво мъртвило, някаква такава погребална музика. И сега ни малки деца, представете си на 8-9 години, нали, ти си длъжен там да вървиш, да гледаш какво се случва. Това много, много е страшно преживяване. Да, да. Но така, много, много така интересно, приятно ми стана. Така че ще чакам с удоволствие какво си събрал. Драган Тенев съм го срещала по улиците. Много. Той 92-3 година мисля, че почина. И то към 97-ма имам спомен, обаче може и да бъркам. Ами не, да, 90 и някоя. Абе, може и 95-та да е било, да. Да. А сега това, което е интересно сега за вас, там където сега е British Council, на крак Рилопорище сградата, това е Палавеевата къща и там беше детска градина. Значи, Асен... аз съм работила там като учител. А? Да. Да, Викторе, това е майка ми. Така, нека Асен да си издаде, да. Асен там го водила на детска градина. Знам, той ми каза. Така. И вътре тази къща, 94-та година я върнаха на собствениците. И лятото... преподавател от ВИАС доведе студенти, ние бяхме лято в така малка група и каза жената
може ли, казва, да влезем, да разгледаме, да покажа на студентите един образец от 20-те години и то точно на тази архитектура, защото това е единствената къща, която остава, отсреща беше албанското посолство. Казва, на студентите няма къде да се покажат образци на строителството от това време. Като красота, къщата вътре беше с една много красива камина, мраморна, с едни отвънка входа влизаха, което се било от Слугинското стълбище, а иначе през главния вход се влизаше, вътре с бюфети, стояха още с кристалните стъкла, огледала. Да. И с зимна градина и много красив така с една вътрешна вита стълба, много красива, като в салона, али може да слезеш по вътрешната стълба. И сега вече British Council, когато го взеха, преустроиха там всичко, влизала съм в залата, толкова кръкащи са загубени вече, защото... Добре, Майко, Таня? Да, само Майко, Таня. Предадеш думата на някой. Предавам всякъде. Да, извинявайте. Аз мерси за споделянето. Мирела и Неда останаха. Неда. А, добре. Ами, Мирела я виждам, тогава Мирела. Добре, благодаря. Ами аз всъщност съм работила в туризма по различни хотели и тогава си спомням как точно така ни караха да ходим на турвей София, за да може да познаваме повече София, за да може съответно още съвсем в началото, като работех на рецепция, да даваме съвети на туристите и ми е стана много интересно. Свърнах се в този спомен, когато обикалях в София, да се опитам да науча нещо и със сигурност ми беше много интересно, тъй като съм позабравила много неща от тогава. И аз нямам търпение да отида в този ресторант, тъй като съм почитател на кухнята. Хора, предлагам, като свърши карантината, всички среща в този ресторант. Да, точно това ще я да отидем заедно да хапнем там. Може. Чешки обяд с чешка бира, не знам какво по-добро. Даже ще ни вкарат. Има една тайна зала, която е зад бара. Тя е с едни много красиви стенописи, запазени стенописи, оригинални. Там пускат само те, които се поинтересуват. О, тайна зала. Добре. Тук вече ли си? Тук вече заинтересуваме, знаеш. Да, това е от мен. Значи сега е Неда. Да. Ехо, чувате ли ме? Да. Добре, защото си измених микрофона и не знам точно. Добре, как ти де? Супер, наистина вдъхновяващо беше. Много, много интересно и за мен. Също веднага си записах и аз за чехословашкия ресторант и много ще се радвам да го реализираме това. Много ще е готино. И всъщност от коментара на Мария за социалистическото изкуство се присетих нещо и за това как всъщност музеите могат да не бъдат направени така, че наистина да им се насладиш на макс. Аз съм ходила в Националния музей, историческия, и в Боянската църква с групи, където попаднахме на страхотни екскурзоводи. И просто искам да го споделя това нещо с всички хора. Винаги, когато ходите в музей или посещавате такова място, защото цените са толкова символични на водените обиколки. В Ловеч също съм била на водена обиколка и е страхотно. Просто преживяването е коренно различно. Така че винаги се поинтересувайте от такива неща и страшно, страшно е полезно. Когато някой човек ти разкаже от първо лице и ти можеш да му споделиш твоите интереси, въобще става преживяването е наистина на друго ниво. Много яко. Благодаря много. Готина идея. Не да. Може само да спусваш камерата и си направим една групова снимка. А Георги? Или той не е при теб? Не, той имаше някакво друго събитие пък и се наложи да се изключи, така че ще съм само аз. Добре. Добре. А се прави групова снимка? Принт скрин. Добре. Аз по принцип го правя с телефона, нали? Нямам. Момент. Гледам. Аз мислих, че съм я включила. Това ли ни е знака? Това е шаката, да. Това е най-безопасно, да. Добре. Направи ли я, Лаура? Мисля, че стана. Това ще видя. Да.
Става много яко. Ще я видите в събитието. Добре, хора, аз само преди да приключиме, искам да ви помоля за едно нещо. И то ще, ако имате време, когато приключим този кол или утре, ще изпратим сега на имейлите един формуляр, който ще е като за обратна връзка с няколко много кратки въпроса. Много ще е ценно за нас, ако имате време да отговорите на тях. И ще сме ви много благодарни. Това беше от нас. Всяка сряда в 20 часа ще сме наживо и ще ви срещаме с наши вдъхновяващи приятели, с които ще пътешестваме и ще запълваме тези дигитални седянки. А още утре, до утре ще сме публикували данните за Виктор, къде може да го намерите, кои странички може да харесате, да го последвате. Най-активната аз, която знам, е Бухемска София и ви приканвам още сега да я лайкнете, тъй като той е много активен, дори всеки ден прави такива лайфове, за които спомена. Така че е направо извор за информация. И много ще се радвам да ни гостува по-нататък още един път, поне. Разбира се. Може да споделя изключително ценна и важна информация. Пък и както виждате, много готино се получава самото свързване. Така че ще се радвам да се видим следващата сряда. Само да кажа, следващата сряда вече знаем кой ще е гост. Ще е Елена Николова и ще ни говори за Виетнам, Камбоджа и Сингапур. Своето пътешествие до там. Така че това е Елена Николова. Също мога да кажа, че е предприемач, основател на Ескрел. Тези интересни бои, които може да се боядисате стената и да пишете отгоре. Така ще кажем за боите следващата седмица. Добре, но да, и тя е пътешественик и... Да, Ели беше с нас на Залеза и в Странджа и да, доста много ще ви на кефи да сподели на други пътешественици. Така че ако имате приятели, които се интересуват, може да споделите и скриншота от... Потом ще има ивент, който да... Да лайкнем. Да, на Фейсбук. Не, ивента още не сме го качили за другата седмица. Предстои да бъде качен. Но да, ще го качиме на страничката във Фейсбук. Така че всяка сряда седянка от 20 часа. И едно обявление от последните минути, тъй като днес успяхме да направим едно включване от другия край на света с Bear Grylls. Но, за съжаление, този ивент няма да се съществи, поне тази година. Мария се изключи тотално. Щом Виктор е там, мене не ме броите. Да, той като видя, че Виктор ще представя днес, като това вика, няма да има жаби. Не мога да го задминам. Сипаха я тая държава, тая София, че няма жаби. Няма с гората. Добре, хора, много ви благодаря. Благодаря и още веднъж на Виктор. Беше прекрасно. И аз много благодаря за времето и за въпросите, за интереса. И до следващата. Ако не, може да ни последвате и в YouTube, където ще има запис.